почти на 100% изкупен и изплатен тютюнът от реколта 2016 в Благоевградска област. Цената за килограм суха суровина тази година е с 1 лев повече, но произведеното от земеделските стопани е в пъти по-малко. Вратата на складът за изкупуване на тютюн вече е затворена, а хората доволни, че са успяли да предадат реколтата си. Кампанията приключи на 20 декември. Тази година количеството произведен тютюн възлиза на 155 тона. Въпреки по-малкото количество, обаче хората са доволни, че суровината е предадена, а складовите помещения вече се подготвят за новата реколта. Тютюнът върви с едно левче нагоре и са доволни хората. То все пак трябва и качеството да е добро, но качественият тютюн се оцени горе-долу добре. Ама ние, ако направим сравнение сега и миналата година, как беше по 3-4 лева, 3-4 лева, там много отливи, много такива нещо, беше менталива работата. Но сега фирмите горе-долу, според лани, платиха. Всяко семейство тук разчита на парите от тютюна. Според местните, успешното приключване на кампанията е заради ниските добиви. Хората не вярват, че политиката към бранша от страна на държавата и фирмите се е променила. Нашите хора от това преживявам. Що ти кажа, мизерия тютюна е... Не се дигнат цените малко по-нагоре. Почва да взимат едни хубави цени в България. В една Гърция, например, да видиш на 10 евро от килограма. Тук взимаш 5-6 лева на килограм. Проблема е сега друг, че само една фирма остана, която трябва да изплати. Гръцката фирма, която Лани създаваше също проблеми и продължава да ги създава сега. Изплатихме част от них и хората не са вземали парите. Вече втори месец ще направи. Докато се чакат и последните пари, обаче подготовката за посрещане на новата реколта тютюн вече е факт. От този месец започва и регистрацията на желаещите да засаждат тютюн и през 2017 година.